Здравейте, аз съм Пламбе. Днеска снимаме на новата ми игра Just Cause 3. Там не помня хубаво името. Взех се за 100 лева хубавичка игричка от Steam. Значи хора, направо като беше на рънинг, направо ми беше... че се още на рънинг. Защото там пише Ready to Play. Нищо не трябва да и барам там скипването, защото като скипвам ми забива и не трябва да правя такива рискове. Примерно ако съм на някоя дълга мисия. Той ще просто не правя скипване. И зарежда! Тук започваме. Ари по-бързо де. И... дека започваме. Fuck sake. Де. Какво е яка? Какво прелетата? Аре. Костана. Да, кому е бе? Аз съм момце. Да, добре. Get down. Сега е там. О, не, тук ще падаме, май. Да. Ето е дупката. Там ще паднем. Fuck sake, fuck sake, fuck sake, fuck sake. Чакай. Знам как ще... не ми се бъгва сега играта. Ето, сега ще паднем. Аре бе! Рико. Рич. Покар. No! Fuck sake. И то бързо. Не! Фак! Рико! Рико тънсене мандони! Да, хора, тук е най-яката част. Фак си. Затова реших да ви я пусна. Този камион ме блъскаше половин час. То малко камионче трък. Майка ти, гумите ще ви... Да. What? И да, хора, тук... Тук беше много яко, бях се качил върху плата на оня. Беше яко, защото го стрелках отгоре. Сега май пак. Не. Ще трябва да се кача. Get in the car. Не. Що за бивши? Аз си знаех.
Чакай, Марио, чакай, не. Къде е то с Марио? И да, тук е яката част. Айде бързо, не може ли този бе? Да. И изглежда, че трябва да лета с хеликоптер Shift. И как се лети с това? Фукси, да. Аз викам като на GTA 5 ще е, ама... Това е много яко. Значи смърдане на мишката е така управлявате хеликоптера. Ако ви играете играта и не знаете как. Тук трябва да кацна. Тук ли трябва да кацна? Та пак. Къде трябва да кацна, бе? Нямах една мисля, забравих да я снимам. Марио със селфи си прави. И хора, играта е много яка. Препоръчвам ви да се изтеглите направо. Ме убива. Такава готина игра. Аз не съм играл до при живота си и ви препоръчвам да се инсталирате. Любителите на игри, с които се плащат, да се инсталират. Значи много яка игра. Значи много си е готина, смисъл. Вижте какво са прави. Само е така. Чакайте, нали, много яко, смисъл. Няка си играта, смисъл, бахтяката е. И добре хора, пишете в коментарите, абонирайте се за мен, ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре и до скоро.